Здравейте, Алек. Той снима. Сега ще ви говорим за нашето куче. Разбра ли, Алек? Да. Добре, айде, елате след мен. За първи път. Знаете, това куче каква порода е, Алек? Знаеш ли коя порода е? Каракачанка. Да, каракачанка. Ама знаете ли как се казва? Той се казва Мечо. Да, Знаете ли Мечо. Мечо се казва. Знаете ли на колко години е? На 2 месеца. На 2 месеца, да. Какви очи има? Мисля, че са жълти. Аз мисля, че са жълти. Кафяви. Кафяви. Това куче е мъж, момче. И сега Да, момче. ще започнем. Искате ли да започнем с нашите цветя? Обърни се. Добре. Ето Ето го сега. първото. Първото дърво. Трябва да следва. Добре. Добре. На четвъртото дърво. Какво стана? Охо. Седно има. Да. Да. Го казах. Добре. Седно имам. Пето дърво. Камерата на истински iPhone 10. Да. 6 дърво. Добре. Шестото. Ето тук е седмото. 11 дървета още. Осмото. Детото. Мисля, че са 11, Алек. Чакай, постой. Значи, Какво да стоя? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, И 11. 11 дървета. Които Чакай, са нещо ми стана. големи фиданки. А тук е цъфнало това дръвче. Това са цъпнали дръвче. Ето го. А тук е голямата трева. Голямо дръвче. Ето го. Където Ето е голямата трева. Така. Люлката, къде се люшкаме. Знаете, може да се мърне. Мисля, че я знаете. Тук е нашето. Сега градина. Първо започваме от това. Започваме от това. Другото може да намерим и калинката. Ето, вижте, калинка. Истинска калинка. Колко е красива. И тя лети! Можем да намерим и още
ножни. Вижте го отвътре. Вижте отвътре. Хубаво.